Победител Ая, Индонезия. Николай Хелмооглу, Молдова. Хасан Пирзи Карава, Георгиево. Ай, категория 70 кг. Да излизат Кристина Велева, Бургас. Теодора Липчева също от Бургас. Киро, кой победител? Киро. Категория 75 кг юноши, да излизат Алексей Франжев, Молдова, Илия Христов, Бургас. Алексей Франжев, Молдова, Илия Христов, Бургас, да излизат категория до 75 кг при Кирил Димитров. Георги Мирчев, да излиза в категорията 80 кг, Торгай Юмеркиове, Волчево, Радостин Георгиев, Вресово. Категория 80 кг. При Георги Мирчев, Торгай Юмеркиове, Волчево, Радостин Георгиев, Вресово. При Иван Кондев, да излиза Георги Арабас, Ние, Просеник, Йорсел, Йосиин, Планинец. При Георги Мирчев, Торгай, Йомер Гюмек, Ложево и Радостин Георгиев, Бресово. При Иван Кондев, Георги Арабас, Ние, Просеник. Започва награждаването на международния турнир в чест на Ангел Фитюров Гочев. И Гюрсел Юсупов Кадинец. Да излизат за награждаване категория 25 кг деца. На първо място Тодор Артем Гагаузия, Молдова. На второ място Арсений Николай Гагаузия. И на трето място Христо Христов. Партизани и на трето място Мустафа Реджеп от Руен. Наградите ще връчи Сотир Гочев, син на Ангел Гочев. Възраст момичета, Емилия Хасан, партизани,